Здравейте хора, аз съм Вики и в днескашното видео ще ви покажа как се оправям за плъж. Първо отиваме си мия зъбите и лицето, което вече го направих, но не успях да ви снимам. Сега ще ви покажа моите бански и с какво аз ходя на плаж. Значи, сега ето това. Не знам колко виждате, но ето това са ми банските. Това е отдолу, с каквото ходя на плаж. Сега ще се облека и ще ви покажа. И така, вече се облякох. Ето. И надолу с късите панталонки. Не съм добра в това да снимам, затова не ми се сърдете. Ето банските. И остава да си вържа косата, но това няма да го видите, защото не мога и да снимам и да се връзвам. Аз по принцип мога да се връзвам, затова че обичам. Абонирайте се, оставете един лайк, ако искате да видите как Гирито се оправя за плаж. Чао! Аз съм Гири и в днескашното видео ще ви покажа моята сутрешна рутина. Или по-точно как отивам на плаж. Това е аутфита ми. Ето при него. Този маска и това. След малко ще вляза и да си изкъпя с ударите душ. И после да си смия зъбките, но това няма да мога да ви го снимам. Така че ще дойда направо, когато съм се облякла. И също да не забравя, с тази чашечка ще съм... Да, хайде да продължаваме. Ето ми и по бански, вече съм готова. Аз ще я оставя тук, защото ще си мина с ролера. Знаете, минава се всеки път с ролер, за да може да ни мириш. Така, готови сме. И сега обличаме роклята и след като облика ще се върна. Много красива. Знам. Сега трябва да се оправя косата. Ето. Само ще я съреша. Ще я вържа долу, защото такава е по-удобно. А сега колко ме права. Да, в момента не ме е много преди малко беше доста права. Да се разресва от вчера вечерта. И вижте колко бързо ми се заплита. Аз ползвам ето такава четка. Много съм доволна от нея. И мисля, че някакъв проблем с нея. И сега само да тръгна. Шегувам се, няма съм в пъстата, защото по време му върви своите си косите. Защото едно топло е, направо не знам тема, в които са с изправена коса и връзана и така нататък. Направо не знам как ги търпят тези коси. Аз в най-бреди начин имам просто да се връзвам, защото не мога просто да издържам. И времето е наблюдава и аз виждам и ето ме. Вече е готова. Ето ми рокличката. Перфектна съм. И още взето това от мен. Последвайте нашия канал Вики и Гери, тъй като и Вики беше направила такова видео. Сега ще го обработя докато пътуваме. И, тук светлината отвратителна. И след като го обработя, ще го пусна. Чувки!